Трета чакра – слънчев сплит. Жълтата чакра – коремната чакра. Тази област се разполага под гърдите. В нея се намират черния дроб, стомах, дълъг, панкреас и отговаря за цялата храносмилателна система. В областта на слънчевия сплит е центърът на емоционалния ни живот. Там са нашите емоции, желания и нашият интелект. Когато човек има проблем в тази област, това означава, че той или потиска собствените си желания, или насочва собствените си желания само за физически удоволствия, без да усъвършенства душевното и емоционално състояние. В тази област има проблеми, когато човек изпитва емоции като омраза, ненавист, завист, вина, гняв, както и стрес. Тази област на тялото е засегната, когато човек не може да приема хората такива, каквито са. Критикува ги, осъжда ги. Много често е в роля на жертва, агресор или спасител. Колкото повече човек анализира, размишлява, толкова повече емоции изпитва. И ако не може да ги осъзнае и да ги насочи по правилния начин, възникват и съответните проблеми. Съответните болки. Какво означава, ако изпитваш болка в средата на гърба? Това означава, че се чувстваш безсилен в някаква ситуация или искаш да премахнеш някого или нещо от живота си. Чувстваш се отчаян. Страхуваш се да поискаш помощ, защото смяташ, че не си достатъчно значим. Тогава тялото ти дава сигнал, че изпитваш прекалено много емоции, свързани с усещането си на безпомощност. Трябва да се научиш да искаш помощ, без да чакаш другите да се досетят сами. Какво означава, когато имаш проблеми с черния дроб? Означава, че изпитваш трудности да приемаш другите, често си недоволен, критикуваш, осъждаш. Изпитваш голям гняв, тъй като знаеш, че това, което критикуваш в тях, може би го имаш и в себе си. Проблеми с черния ти дроб се срещат и когато си тъжен, нервен, завиждаш или ревнуваш. Тези емоции отнемат радостта от живота ти. И това се отразява в черния ти дроб. Тези болки всъщност показват, че при теб се крие отказ да положиш необходимите усилия, да приемеш себе си, реалността и да пораснеш. Да пораснеш, да се усъвършенстваш на ново ниво. Може да обобщим проблемите в черния дроб със следното нещо. Спри да правиш всичко, за да си обичан. Обичай се, като се приемаш такъв, какъвто си и заяви желанието си да подобриш това, което не харесваш, за да се почувстваш още по-щастлив. Камъни в жлъчката се среща при хора, които са много крайни, много бойни, много амбициозни, но се оставят някой от обкръжението им да ги спре. Това поражда от тях мисли на недоволство и агресивност. Имате енергията да вземате решения, да правите действия, само че се поддавате на страха. Проблеми с стомаха пък са характерни с хора, които не са способни да приемат и да преосмислят нови идеи. Хора, които често изпитват тревожност и не могат да осъзнаят откъде идва тя. Гастрит. Имате много несигурност, която е продължила повече, отколкото е нужно. Когато имате проблем с храносмилането, е добре да си помислите какво се случва сега в живота ви, какво не можете да приемете, да преглътнете или кого не можете да приемете. Често хората, които мислят, че другите грешат, или пък се страхувате от някого, това се отразява на вашето храносмилане. Трябва да се научите да мислите реално, без да се страхувате. Стомашни киселини се появяват, когато някой те изгаря и изпитваш силен гняв и безпомощност. Съобщението, което ти изпраща стомаха е: спри да се страхуваш да заявяваш своите нужди и желания. Започни да приемаш, че другите са различни от теб,
Те имат своите нужди, ти имаш своите нужди. Язва на стомаха означава, че човек вътрешно се разкъсва, вътрешно се наказва, силно се стресира и притеснява, тревожи се за незначителни неща. Или не се чувства достатъчно добър, критикува се, обвинява се, осъжда се. Това показва и че не се обичате достатъчно. Посланието на тялото е: започни да правиш красиви неща за себе си. Приеми живота си, успокой се и постепенно всичко ще се нареди. Панкреасът е много важна за храносмилането жлеза. Благодарение на инсулина, който секретира, той поддържа нивото на кръвната захар стабилно. Какво се случва, когато имате проблем с панкреаса? Защо ги имате? Защото ви липсва любов, нежност, приемане. Днес огромен брой хора мечтаят и копнеят за красива любов и това да се чувстват обичани. Повечето хора чакат щастието да дойде отвън и когато не го получат, започват да се хранят с сладки храни. Очакванията са тези, които пречат на твоето щастие и тялото и проблемите с панкреаса ти казват, че е крайно време да започнеш да обичаш себе си, да награждаваш себе си, да слушаш своите желания, да задоволяваш нуждите си и да не чакаш да бъдеш оценен. Цени сам себе си. Диабет отново е свързан с третата област, трета коремна чакра и е свързан с лошо функциониране на панкреаса. Диабета също се отключва от липса на любов. Когато ти е трудно да получаваш любов, удоволствие и наслада от живота. При диабета има дълбока тъга, често неосъзната. Хората с диабет също така имат и проблеми с парите. Те, дори да печелят пари, смятат, че парите се печелят трудно или че не заслужават големи възнаграждения.